Познай звука на предмета или отнеси удар с бутилка. Какво е това? Бай, гълъб! Айде, че ще отлети. Близо си! Плюшна играчка. Някаква писклива, някаква играчка на его е това. Да, позна! Верно ли бе? Да. Какво е това? Нещо прави, нещо се приплъзва и прави шляк. Я пак? Това не знам, ще кажа запалка, ма не. Айде! Не е запалка, Не му не кажи. познава. Бате, това някакви египетски артефакти ли са, бе? Какво? Все някакви свитъци, бе. Не, това О, са майко, софийски направо- салфетки, да. Право ми Не са раздуса египетски. мозък. И отива. Нещо ми прави вятъра. Айде, давай. Бате, не знам, някакви памуци. Кажи да са живи и здрави хората. Бай,